Здравейте! С цел повишаване на сигурността и осъществяване на защитена комуникация с потребителите на системата за електронни услуги, Държавен фонд Земеделие въведе нова функционалност, посредством която всеки регистриран потребител на системата е необходимо да потвърди достъпа до посочения в потребителския му профил имейл адрес. Процесът на потвърждаване се осъществява в няколко лесни стъпки. След като в страницата за достъп до системата за електронни услуги въведете правилно вашето потребителско име и парола и натиснете бутона Вход, системата извършва проверка и в случай, че имейл адреса, посочен в профила ви, не е потвърден, се изпраща имейл съобщение, съдържащо линк за потвърждение, като на екрана ще се визуализира информация за действията, които следва да бъдат предприети от потребителя. Необходимо е да проверите дали изписания на екрана имейл адрес е правилен, като в случай, че установите допусната грешка в изписването му, системата ви предоставя възможност да го редактирате посредством бутона "Промени въведения имейл адрес". В случай, че в рамките на няколко минути не получите съобщение с линк за потвърждение и сте проверили в папката с нежелани съобщения спам, където също не сте го открили, системата ви дава възможност да изпратите ново съобщение посредством бутона "Изпрати повторно имейл съобщение за потвърждение". Ако не получавате имейл съобщение с линк за потвърждение или изпитвате затруднения с потвърждението на имейл адреса ви, може да се свържете с нас, за да ви съдействаме. След като достъпите вашата пощенска кутия и отворите полученото съобщение, е необходимо да кликнете върху линка от съобщението и в страницата, която ви се отваря на екрана, да натиснете бутона "Потвърди". Вашият имейл адрес преминава в статус "Потвърден", след което може да продължите с работата си в системата за електронни услуги. В случай, че в последствие промените имейл адреса в профила ви, ще е необходимо да го потвърдите отново посредством показаните стъпки. Ако това видео ви е било полезно, може да се абонирате за канала на Държавен фонд Земеделие, за да може видеоуказанията, които публикуваме, по-лесно да достигат до вас.